Здравейте, мили дечица! И добре дошли във вълшебството на Леля Галя. Днес ще ви разкажа една приказка за мечето Топчо и вълшебната прегръдка. В една зелена горичка живееше малко мече на име Топчо. То обичаше мед, игри и най-много прегръдки. Един ден Топчо се събуди тъжен. Нещо му липсва, прошепна той. Тръгна да търси радостта си. Срещна пиленцето. Когато му е тъжно, мама ме гушка, каза пиленцето. Срещна зайчето. Аз се радвам, когато някой ми се усмихне, каза зайчето. Топчо помисли и реши да направи нещо. Той започна да прегръща всички в гората. Пиленцето, зайчето, катеричката и дори стария таралеж. И тогава стана чудо. Сърцето на Топчо се напълни с топлина. Намерих я, зарадва се той. Радостта е в добрата прегръдка. От този ден в гората всички се гушкаха по-често, а Топчо заспиваше щастлив всяка вечер. И така, прегръдка, целувка и сладък сън от Леля Галя. До нови срещи!